Здравейте! В този кратък клип ще ви покажа вече сваленият развален двумасов маховик. Този маховик е свален от автомобил Volkswagen. По принцип този маховик се вгражда в всички автомобили от VAG групата, т.е. в Volkswagen, Audi, Skoda и Seat, които са с 2-литров двигател, 140 конски сили. В този случай виждате маховика на външен вид не ни прилича, че има някаква повреда, обаче има много голям луфт, т.е. той е разбит. Сега ще ви покажа този луфт. Ето, виждате, т.е. маховика вече е за смяна. Ето има и луфт, сега ще ви покажа. Има луфт и настрани. Този луфт изобщо не трябва да го има. По принцип самият нов маховик има лек луфт, който трябва да има. Ето този. В рамките на допустимото. Но в момента нашият е, виждате, разбит. Заедно с маховика, тъй като бяха свалени скоростната кутия, се сменяват притискателният диск, феродовият диск и лагер помпата. Ето старите части. Ето притискателният диск. Той още е здрав, може да се кара, но беше сменен. Феродовият диск беше почти заминал. Виждате от едната страна много е изтъркан. Вече е стигнал почти до нитовете. Заедно с дисковете има и лагер помпа, която беше сменена. И това е. Това е за днес. Това, което исках да ви покажа за разбитият маховик. В края на клипа има едно видеоприложение, 30 секундно, в което ще чуете как тракаше този същият маховик, който още не беше свален и беше на автомобила. Благодаря ви и надявам се, че бях с поне малко полезен с тази информация.